Сега обещах ви да си говорим за любовта, по-точно 7 родови вярвания, които блокират любовта и как да ги отстраним. Знаете, че три са основните неща, които човек търси и смята, че ако ги има, е щастлив. Това са здраве, любов и пари. Любовта е естествена част от човешкото съществуване. Тя ни носи топлина, сигурност, смисъл. Но понякога, колкото и да искаме, тя сякаш ни се изплъзва. Повтаряме едни и същи сценарии, влизаме в трудни отношения, привличаме хора, които не са готови за истинска връзка и се чудим какво не е наред с мен. Всъщност всички търсим любов, дали под формата на внимание, подаръци, мили думи. И това е начинът да се чувстваме цели, пълни с енергия. Гари Чапман написва книгата "Петте езика на любовта", много хубава книга. И всъщност там обяснява, че кой вид любов търсим, много зависи от това как нашите родители са показали любовта си. Всички родители обичат децата си, нали? Добри или лоши, те ги обичат. Както и децата обичат своите родители. Това е една любов, която е заложена от природата или от Господ. Кой както иска, така да си го тълкува, но това е единствената любов, безусловна любов, с която идваме. По принцип ние се учим да обичаме. И кои са петте езика на любовта? Качествено време. Може да са 15-20 минути на ден. Не е необходимо цял ден да бъдем заедно и да правим всичко заедно. Но 15-20 минути на ден отделени за любов са достатъчни, за да я покажем. Други се чувстват обичани, когато им казват мили думи. Колко си умен, колко си красив, колко ми е хубаво с тебе. Третия език на любовта, това е да правят нещата заедно, да си помагат. Един на друг да си помагат. Четвъртия език на любовта е правенето на подаръци. И петия език на любовта се състои в докосването. Колко често мама те е прегръщала, като си бил малък, и тогава за тебе това е езика на любовта. Много често, когато сме в партньорски отношения, ние бъркаме тези езици. Един е израснал в една обстановка и търси един вид любов, другия е израснал в друга обстановка и търси друг вид любов. А, може някой непрекъснато да готви на мъжа си или мъжа на жената и да показва по този начин любовта, а другия да говори на друг език, на друг любовен език. И е хубаво, още в началото на връзката, да си поговорим за това как е израснал човека, какви са били отношенията в семейството, за да можем да говорим на езика на другия човек. Ако той очаква подаръци, а ние му готвим, или му казваме мили думи, а той чака да му помогнем, няма да се разберем. Просто трябва да знаем езика, на който говори другия човек. Много често отговора за езика на любовта не е в настоящето, а в миналото. И то не само за езика, а за това какво ни пречи да обичаме и да се чувстваме обичани. Отговорът може да бъде не само в семейството, но и в рода. Родовите вярвания са като невидим софтуер, който управлява нашите решения, притегляния и граници.
Кои са най-често срещаните родови вярвания, които блокират любовта? Едно вярване е: любовта винаги носи болка. Ако в рода е имало истории на изоставяне, изневяра, смърт на партньор или дълбоко разочарование, може да се наследи убеждението, че любовта и страданието са еднозначни. Това вярване често води до избор на партньори, които го потвърждават. Емоционално недостъпни, нестабилни, ам, с разрушителен модел на поведение, хора, които обичат да се налагат, да манипулират. Какво бихме могли да направим? Виж дали го няма като шаблон в рода ти и си помисли, винаги ли в любовта трябва да се страда? Няма ли примери на хора, които се обичат и са заедно дълги години? Потърси книги и филми на тази тема. Много често ние вземаме пример и подражаваме не само на рода си, но на приятели, дочути истории, филми и прочетени книги. Например, ако имаш приятелка, която има нещастен брак, може да изпитваш страх да се омъжиш, за да нямаш, защото в партньорските отношения има болка. Намери тези истории с положителни примери и си ги повтаряй, докато мозъкът ти приеме новата линия на мислене. Може да работиш с фраза като: признавам твоята болка, но аз имам нов път за себе си. Този сценарий не е мой, а е твой. И тук звездата аз съм аз, ти си ти. Друго вярване е, че трябва да се жертваме за любовта. В много семейства има такова вярване, особено при жените. Ако майката, бабата или прабабата са се отказвали от себе си в името на семейството, отказвали са да отидат да учат нещо, което ги интересува, правили са всичко, за да бъдат останалите задоволени, може да се наследи от програма, че любовта изисква отказ от личните желания, свобода и развитие. Как да се оттървеш от този модел? Първо трябва да го осъзнаеш. След това да видиш кои сценарии в рода си несъзнателно повтаряш от лоялност към тези хора. След това си дай разрешение да бъдеш в равноправно партньорство, без да се обезличаваш. Признай, че и двамата сте личности, имате интереси и тези интереси не пречат да бъдете заедно. Използвай фрази като, например: почитам вашите избори, но избирам любов, която мене също ми има. Аз съществувам. Трето много разпространено вярване е, че жените страдат и че мъжете напускат семейството. Това е много силна родова програма, когато в рода има поредица от самотни майки, разводи, отсъстващи бащи или алкохолизъм. Ако бащата е алкохолик, той де-факто също отсъства. Детето, израснало с такъв модел, може да очаква същото. На съзнателно ниво иска стабилност, но всъщност повтаря модела от родителите си и очаква да бъде само. Как да се оттървем от този модел? Търсим повторенията, особено в женска линия, и кажи: аз от обич и лоялност съм приела този начин на мислене, но сега се отказвам от него. Това не е моя живот.
Изследвай образа на мъжете в рода си и вярванията, свързани с тях. Напиши си утвърждение от рода: мъжете в живота ми остават. Аз позволявам на любовта да бъде стабилна. Друго вярване, което може да дойде от родовата система е: не съм достатъчно добър, за да бъда обичан. Това е много разпространено. В нашата глава има какви ли не мисли, кои, където сами се укоряваме и много често идва от семейството. Когато са ни правили забележки, рядко са ни казвали, че сме добри, че вярват в нас. И този глас започва в главата непрекъснато да звучи: не го направи добре, ти за нищо не ставаш. Може самите деца да е трябвало да заслужат любов чрез постижение, послушание или помощ. Например, бях чула майка, която казва: ти ако ме обичаш, ще слушаш в училище. И всъщност прави едно равенство между обичта и послушанието в училище. А другото, което казваше същата майка: ако искаш да те обичам, ще слушаш. А, какво можем да направим в този случай? Да си намерим случки, когато са ни обичали безусловно. Да си направим утвърждение, че ние сме ценни и по правото си на рождение на тази земя. Не е необходимо да се доказваме, че сме добри. Идвайки на тази земя, ние имаме роля, ние имаме някакъв път, който трябва да извървим. Друго, което можем да правим, това е да си даваме любов всеки ден. Седни, кротко, дишай и попитай какво искаш. Дали ще се обърнеш към душата си или към вътрешното дете и направи това, което иска. Дали ще бъде цвете, дали ще е разходка, излез, слушай желанията си и ги изпълнявай. Те не са толкова трудни. И си казвай: аз заслужавам любов. Друго вярване е, че любов и свобода се изключват. Това много често пречи за партньорски отношения, защото хората смятат, че ако ти си в някакви отношения, трябва да си разделиш с свободата си. Ако в рода ти има такива модели, в които връзките са били ограничаващи, доминиращи, може после да носиш вярата, че любовта означава загуба на себе си. Това често води до бягство от близост или избор на недостъпни партньори. Как да се освободиш? Осъзнай, помисли дали не се страхуваш да се обвържеш, за да не бъдеш ограничен, да загубиш свободата си. Утвърждение в този случай: в любовта мога да бъда свободен и обичан едновременно. Потърси примери на такива партньорства, където има уважение и пространство. Намери потвърждение на твърдението, че любовта и свободата са взаимно възможни. Може би имаш позната, която постоянно ходи по екскурзии или на семинари и при това има стабилно семейство, мъже излиза с приятели и в същото време се грижи за тях и двамата се обичат и уважават. След това намери втори пример, трети пример, за да разбиеш това твърдение. Шесто твърдение: любовта е за другите, не за мен. Понякога, много дълбоко в подсъзнанието, ние вярваме, че
Не ни се полага любов, защото някой преди нас е страдал твърде много. Останали сме верни на семейната тъга или защото носим вина за нещо, което е станало в рода преди много време. Какво да направим? Потвърди, че принадлежиш на рода. Това е твоя род. Ти си част от него. Приемаш ги, но имаш право на своя собствен път. Работи с утвърждение, като позволявам си да бъда обичан. Любовта е част от моя път. Ако е нужно, направи констелационна работа по темата за принадлежност и вина. Аз мога да помогна, както и други констелатори. Седмо утвърдение: любовта трябва да се заслужи. Това вярване често се появява при хора, които непрекъснато се стараят да дават, угаждат, жертват себе си, за да бъдат обичани. Зад него обикновенно стои родова история на отхвърляне, критичност или липса на признание. Как да се оттървеш? Осъзнай, че не трябва да се доказваш, за да бъдеш обичан. Върни се към своята стойност и спри този цикъл на непрекъснато даване. Знаете, че когато хората около нас са свикнали непрекъснато да бъдат обгрижвани, да им е наготвено, изпрано, посрещат ги, изпращат ги, в един момент ние изчезваме. Ставаме даденост. И когато спрем да го правим това, изведнъж почват да се сърдят, тогава ни забелязват. Но ако продължим да искаме своето пространство, своята личност, те се връщат към задълженията си. Аз и друг път съм казвала. Водят си децата на детска градина или на училище, вземат си ги, готвят си, перат си и се чувстват много щастливи, защото правят нещо. Напомняй си, че те обичат, защото те има, а не защото даваш непрекъснато нещо. И така, любовта е нещо, от което се нуждаем непрекъснато. И ако ние намираме в околния свят, можем да я намерим вътре в себе си. Има много такива техники да си дадем любов, за да можем да дадем и на другите.